Аз съм Хана. Аз съм Стив. Живея в България. Те ни посрещат в къщата си до полски тръмбеж, заедно с дъщеря им Никс и 6 им котки. Първата им среща с България била преди 7 години в Северозапада. След това дошли на екскурзия в Велико Търново. Когато отидохме в Търново, ти видя къща за продажба на една витрина, когато отивахме към крепостта Царевец. Нищо от това не беше планирано. Ето как избрахме този район. Чувствахме го като съдба. Казахме си, добре, нека да отидем да разгледаме къщата и веднага се влюбих в нея. Прибрахме се вкъщи и аз не можех да спра да мисля за това. Как бихте описали България на един чужденец? Имаше едно кратко видео, което Хана направи в своя TikTok канал. Това е предупреждение към всички, които идват в България това лято. Случи се на мен и искам и ти да го знаеш. Ето какво би се случило, когато дойдеш тук. Възможно е да не искаш да се върнеш обратно. Бих насърчил хората да дойдат тук. Не става въпрос само за плажа или само за ските и планините. Смятам, че в България има по нещо за всеки.